Georgi Kushvaliev, a journalist, a radio host, happy, environmentally aware, and active, a sporting type. His best friend has been living in Finland for 30 years. At last, Joro came for a visit. Sveta Koiva, an artist, a scenographer, always elegant and a lover of travel. Her son lives in Finland. Sveti is here to see what made him choose this place to raise his children. And Karina Pelkonen, our guide in Finland. The parks in the forest in Finland are countless. Almost everywhere, small huts are constructed. You can find all the utensils there necessary for a barbecue and a picnic. They can be used free by anyone. Even the firewood is left behind for the people to use it for free. What is left for you to bring along is only the food and the drinks. A small wooden hut with a multi-purpose barbecue is going to be our camp today. Слагат си чашите, пият си и се хранят. Супер е! Нека отвънка е минус 70, ако искаш. Има щипка за пържолите. Много готини фенерчета. Те са за свещи. Joro is a very keen mushroom gatherer. Sveti is keen on eating mushrooms, but she definitely cannot tell the different sorts apart. Изобилства с гъби, които не познавам, обаче ще удари и нашия час. Не. Joro explains very well what each sort is like. Абе, къде са гъбите? И така, полагаме началото на нашето гъбо време с пачи крак. Това е една от най-вкусните и най-ароматни гъби, която някои от авторите на литература посочват, че няма двойник, ама тя си има. Двойника се казва лъжлив пачи крак. Деца вика и гъбите се научиха да лъжат. You can never be too cautious with mushrooms. How much more we do not know about the forest. We are going to enjoy a lunch in nature. Fresh salmon, mushrooms, which George himself is going to pick in the woods. And, we very much hope so, pancakes with jam made from forest fruits. The weekends of the Finnish are linked in a very special way with living in nature. Сега сме изправени пред възможност да решим проблема със своята храна, която от няколко дена ни мъчи. Това ще направят бабите мравки, макар и без да подозират, в този хубав мравуняк. Сега леко ще потупаме, естествено, за да не ги разтревожваме чак толкова много. Ей така, по мравуняка няколко пъти, след което ще дадем на Биляна да вдъхне това, което се е полепило по ръката ни. Яко кисело. Като тупнеш по мравуника няколко пъти, целият ти горен дихателен път се отваря. Срамно е да покажа, това е най-непрестижната от всички манатарки. Хората се е кръстили кравешка, може би защото дава доста фира и доста вода поема. Това нещо жълтичкото са спорите, които се отделят преди да се обработи гъбата, преди да се сготви гъбата и се изхвърлят. Изхвърляни в гората, те има шанс, затова и се реже гъбата, за да остане частта от пънчето заедно с мицела в почвата и да можеш да разчиташ следващата година на същото място, живота и здраве, да набереш още гъби. Но нямаме количества, а количествата искат здраво ходене. Затова здраво ходим. Sveti is learning how to cook salmon the Finnish style. Although the recipe is simple, the fish is absolutely delicious. Traditional Finnish dishes are rarely prepared abroad. The Finnish have never been especially wealthy and have always worked hard to have a good harvest. The fish from the sea, herring, and from the numerous glacial lakes, salmon and trout, are always very much appreciated when served on the table of the Finnish. Това са клинчета, които са доста заострени, като малки ножчета. И първо се прави един разрез с ножа. И на това място, в тая посока, се забиват. The Finnish cuisine has much in common with the neighboring Karelian one, as well as with the ones of the other Hungaro-Finnish people. И знам как се прави лакса.
Sveti is having nothing less of fun in the little house for hungry guests. Our hosts have prepared everything necessary: dishes, spices, coffee. It is important to keep the salmon a bit aside from the fire. This way the fire will only singe it slightly. Our host promised to spill the beans about what kind of herbs they add to the salmon that is singed in this way. The secret is in the lack of spices. The salmon is so tasty when it is fresh that it lacks in nothing. It is good to leave it a bit juicy. Some people like it well done, but do try it underdone. You won't regret it. Готови сме! Ура! You can imagine how our mouths are watering at the smell of the freshly grilled food. Стига съм гледал към обяда, защото ще ме заподозрат в глад, а всъщност аз съм се отправил надолу към езерото с надеждата, че точно на брега ще бъде изобилието от гъби, което видяхме едно езеро по-нататък. В края на краищата можем да минем на боровинкова диета, защото ако няма гъби. Боровинки поне има. Ето какво ми е оставила конкуренцията тук, отрязани пънчета. Тая гъба ме е чакала мене и не ме е дочакала. Макар асоциациите с Неси да са други и да са насочени към чудовището от Лох Нес, това езеро се казва Неси, обаче проверихме, в него няма чудовища, макар че в най-дълбоката си част той е дълбоко около 50 метра, така че спокойно би могло да побере едно такова. В края на кращата финландците могат да постъпят като ирландците, просто да разпространят легендата за това чудовище и мисля, че тук ще почернея от хора с фотоапарати. Даже виждам един с камера. Да. Чакай чудовището. Всеки момент ще излезе и ти ще влезеш в историята. Иска ми се да кажа неземна красота, но истината е, че това си е земна красота. Една изключително съхранена страна, която си струва да бъде видяна. И не толкова видяна, колкото почувствана. А когато човек седне на едно такова място, наистина може да се усети част от планетата изцяло. Като береш масово гъби и не внимаваш, можеш да си късаш масловки и изведнъж си откъсваш, ето, късаш си една, примерно, айде да бъдем наистина точни, късаш си една масловка, че хубава масловка, макар и напоена от снощния дъжд, и си късаш следващата масловка и кажеш, че хубава масловка, само че тя не е хубава и не е масловка. Затова трябва да гледаш. Ако изобщо берете гъби, си отваряйте очите на 4, за да не ги затворите за дълго или за винаги. Always, in all lakes, you have free access. You don't have to ask permission from the landowner or anything. And you can also pick. Who owns these lakes? We all. Actually, yeah, people of Finland. There are no private waters. Yes. It's free to pick forest berries. It's free to pick mushrooms. It's free to camp. But for an open fire, if you want to make an open fire, then you need a permission from the landowner. Великолепно. Великолепно. И соса съвсем спокойно може да бъде сложен върху рибата. Винаги има първи път. В Финландия се убедих на няколко пъти, че е така. А това е моята първа палачинка, която сигурно не изглежда ужасяващо добре, но така или иначе вече е факт. Така, сега ще се опитаме да плиснем това олио върху новото половече. Оу! Екселент! Браво, бе! Наистина не вярвам, че успях. The
The city of Tampere is situated in the middle of a water labyrinth, as more than 200 lakes lie within the borders of this town. Tampere is a destination popular with young travelers, family holiday makers, and cultural enthusiasts. According to the Finnish standards, the city is considered big, with its more than 210,000 inhabitants. The truth is that everything in the center is within walking distance. Tampere is some 170 kilometers away from Helsinki. Of the churches here, it is worth visiting the cathedral and the churches called Kalevala, Alexander, and Finlayson. Tampere is famous for its green parks and recreation sites. There are things that a person must do at some point in their life. For example, you should sooner or later in your life enjoy yourself wholeheartedly at an amusement park. No Luggage is a reality show about travel. The people who travel can never be absolutely sure where they will turn up. George is slightly startled by the noisy, fast-going machines, but he is soon filled with enthusiasm. It is a known fact that the amusement park of Tampere, called Sarkani, is the favorite place of all the youngsters. Yet it turns out that it appeals to quite a few adults too, as we have seen ourselves. Roller coasters, merry-go-rounds, shooting grounds, and whatnot. There is plenty of them to keep you busy and amused. We only fear that a whole day will not be long enough to try them all. You pay €25 at the entrance for a bracelet that gives you access to all the facilities. Гледайте без багаж. Аз съм Георги Кушвелиев, мъж на средна възраст, който до началото на тази седмица смяташе, че приключенията в живота са му свършили. С без багаж обаче приключенията тепърва започват. Това е мястото, от което след малко ще погледнем Тампере от високо, заедно с нашата, надявам се, поредна вкусна вечеря. Айде! Така. An interesting game. We wonder how strong you have to be to overcome this giant. Не ще да ги вземе. И сега какво? Аре бе, пич! Нещо не мога да се разберем. Няма никаква светлинка в него. За сметка на това ми върна 2 евро. Аз си знаех, че си сладур. Кобе! Много си печен, много си готин. Брато! Пуснах 1 евро, спечелих още 1. Окей. Perhaps if we all try, we might earn enough for a dinner in the Panorama restaurant in the tower adjacent to the park. Nessun-Yula Observation Tower is the most famous construction in Tampere. We should get to the top by all means and see the city from above. Усещането е също както да хапваш в самолет, само дето прозорците са по-големи. What is more, the last floor of the building rotates, making a complete circle in an hour. So Tampere can be seen from above, stretching in all the 4 directions. It is awesome, especially when you are dining in the Panorama restaurant.
The tower is 168 meters high and is the tallest one in the Nordic countries. Porvoo is a perfect destination for people who appreciate cultural tourism and great atmosphere. Tiny and idyllic, Porvoo is one of the oldest towns in Finland. It is just 50 kilometers east of Helsinki. Porvoo is a truly enchanting little jewel. Its unique facades in red ochre are reflected in the waters of the river. The walk along the medieval cobbled streets, the little boutique shops in the old Porvoo, the small restaurants, cafes, museums and galleries. Понеже не се влиза от улицата директно в къщи, ако се прибира съответно жената, а ти си с друга, имате време да се облечете и тя да избяга през задния двор. All the houses in Old Porvoo are reconstructed according to their original medieval design plans. As for their structures, they are of historic importance. Nowadays, about 700 people live in this part of the town. Porvoo was a commercial center as early as in the 13th century. The waterside wooden houses, the cobbled streets, and the idyllic gardens make the little town a historical site. Many Finnish also come here to enjoy a romantic evening in the restaurants, to stay the night at the fancy little houses, or simply to go shopping in the unique antiquarian shops and galleries. The magnificent cathedral in the old Porvoo is the third most popular church in Finland. Unfortunately, in 2006, the cathedral was set on fire deliberately. However, the fire did not damage the interior church. Today, everything has been restored and the temple welcomes visitors. Шанса да попаднете тук и да седнете на този трон и да царувате поне един ден е без багаж. Стягаме короната, бе. I don't wanna be a king. Karina, our driver and guide, insists on showing us a very special house. There's a sophisticated restaurant in this beautiful old building. Accommodation bookings can also be made here. Business meetings and conferences are often held. Be it in a wooden little house or in a real estate, Finland is always a hospitable and friendly country. Честно казано, чувствам се малко неудобно в тази обстановка с маратонки на краката, но въпреки всичко ще направя тази обиколка в Хайкомана, една сграда с доста дълга история, приблизително 6 вековна. Сграда, която в първоначалния си вариант, както повечето постройки в Финландия, е била дървена, но след това в резултат на пожар почти изцяло е унищожена, включително с колекцията от ценни картини. След това е възстановена отново и е във вида, в който сега я виждаме. Имала е, разбира се, много и височайши посетители, включително и семейството, по-скоро династията руската Романови. Сега ще хвърлим окой на уюта или лукса, който предлага една стая. Имам предвид ето този уют и най-вече простор, защото съвременните хотели, знаете, се ограничават с доста по-малки тераски и със сигурност от съседния апартамент могат да надничат във вашата. Тук в случая не е такъв. А гледката, както всъщност всички гледки в Финландия, е направо зашеметяваща, но тук имаме среща и с един парк, който е истинско произведение на изкуството. The open spaces, the luscious greenery, and the clean blue waters of the countless small and large lakes delight our senses and fill us with awe of the perfect wild environment. How nice it would be to be able to stay here for longer. Finland is the true paradise on earth. Както забелязвате, Хайко Манор не може да се оплаче от липса на клиенти.
Няма да устоя на изкушението да нагаза в тази трева. Невероятно, просто невероятно. На такива места на човек му се раждат в главата рефрени от типа на не ми се прибира. Мястото е такова, на което човек наистина би искал да остане. Или ако е по-скромен в мечтите си, да се върне, поне още веднъж. Това е класическа пархутка, известна още като праханка, която в големия си вариант може да стане такава. Става сурова за ядене, но панирана е просто върха. Като намериш една е такава, 7 кила, се реже на едни големи филии в тигана, джът, но се яде докато не пожълтее. Това месце вътре, докато е бяло, става. Ето това месце. Като вземе да пожълтява, просто се остава и след това вече минава в категорията на лечебните средства, защото тя, освен пархутка, се казва праханка и като е накрая и отгоре и става една дупчица и като пуфнеш така по нея, почва да излиза един прах, който прах е силен дезинфектант и кръвоспиращ. Народна медицина. Да ви светна. Ето я, бе. Има една по-твърда коричка и отдолу е истинска сладост. Настоящи десерт. Дами и господа, ако не се върна от Финландия, не ме помнете с лошо. Гледайте без багаж. Where is your red cap? I will play the wolf. I have to take this. If you're weak. Okay. Okay. Щом го срещна, ще му кажеш ясен глас. Татко има дълга пушка, дълга до небето чак. Щом като гръмне с тази пушка, еква цялата гора. Бягай, кумче вълчо, бързо бягай от дома. Ла-ла-ла, къщичка на колела. Щом запееш песен. Къде са гъбите? Тази не е отровна, но не я познавам каква е. Баба ми ги делеше на два вида. Пироговки и орландовки. Пироговките все пак мога да прескърцаш. Орландовките с Богом прощавай. You see the smokestack, the chimney on the horizon. That's where Nokia is. So that is where the... Oh, sorry. Why do you throw a stone like the Nokia? Don't you like your... They don't connect me properly.